Господин Каракачанов, в Казанлък сте днес, за да видите патриотите. Какво е мястото? Има ли място на идеята патриотизъм, родолюбие, конкретно в местната власт? Естествено, че има. Хората гледат 25 години всякакви партии, които разделиха народа на враждуващи лагери. Първо се делихме на леви, на десни, на комунисти, антикомунисти. После разделиха хората на монархисти, републиканци. Сега ги делят на русофили, русофоби. Мисля, че все повече българи разбират, че единствената идея, която може да възроди България, е патриотизма. Защото ако ти не обичаш страната си, ако не обичаш родния си град, каква държава ще правиш, каква политика ще провеждаш? Ако си политик, който слуша нареждането само на началниците в София, пък тези в София слушат какво им кажат от Брюксел, от Вашингтон, за каква държава независима, за каква политика спрямо хората и за интересите на гражданите говорим. Естествено, че патриотизма, родолюбието са в основата на всичко. Това, което виждате и в Казанлък, като неща строени до преди 20-30 години, от преди 9 и след 9-44 година, е правено с любов, правено за хората. Какво се прави последните 25 години? Само се граби, краде се и се разваля. Това е истината. Така че родолюбието и патриотизма са в основата на всяка една политика. И затова нашата коалиция се казва Патриотите. ВМРО и Нова алтернатива. А ще ви върна към Казанлък като един бунтарски град на тема бежанци преди време, но сега ми се ще да ви попитам как стигнахте до тази идея да предложите за кандидат за кмет господин Радион Попов и да съчетаете Нова алтернатива заедно с ВМРО в една местна коалиция, за да търсите подкрепа сред казанлъчани? Първо, Нова алтернатива обхваща предимно хора, свързани с българската армия. Тоест, това са хора, които са близки до нашите идеи. Това е основата. Радион Попов. Кажете ми, колко души в Казанлък могат да се похвалят с неговата биография? И като български офицер, и като разузнавач, и като дипломат, колко са казанлъчените, които имат подобна кариера? Колко са хората, които имат подобен опит? Може би са на пръстите на двете ръце. И господин Попов е един от хората, които имат опит, които имат зад гърба си една дълга и честна кариера в служба на българската кауза, защо да не бъде полезен и на Казанлък, не само на града, на община Казанлък, на населените места, които са вътре на хората. Това е идеята. Каква е програмата максимум на патриотите в Казанлък за участие в местната власт? Като дойдат избори, всички политици казват, ние сме първи, другите казват, ние сме втори, ние ще вземем 10, 20. Истината е, че кой колко ще вземе като доверие на хората, зависи от негово величество избирателя. Колкото преценят избирателите в община Казанлък, толкова. Аз прогнози не давам. Не защото се съмнявам в добрия резултат на патриотите в Казанлък, а защото мисля, че не е редно да подценяваме хората. Те ще решат. В една кампания, в която, както виждате, старите познати партии хвърлят огромни пари, правят скъпи кампании, ние залагаме на срещи с хората, индивидуално, на едни много ясни материали, в които е изложена част от програмата и идеите, както на господин Попов, така и на другите колеги в листата на патриотите. И залагаме на личния контакт с хората. Всичко останало е малко ли много излишно, защото хората им омръзна да гледат лъскави плакати, лъскави билбордове, скъпи кампании. Искат да видят тези, които претендират да влизат в общинския съвет или да управляват община Казанлък, искат да ги видят лично, да ги пипнат и да ги чуят лично. Предизборното време е време, в което вие, лидерите на партиите, имате възможност много интензивно да се срещате с хората по места. Ние тук знаем какво е настроението на казанлъчани по отношение на прииждащите хора в България, така наречени бежанци, а вече емигранти. Вашето впечатление какво е? Само ние казанлъчани или сме против? Не, или в цяла България има едно такова настроение? Първо, не става въпрос за никакви бежанци. Става въпрос за нелегални емигранти. Никой не е променил още наказателния кодекс на Република България, в която всеки един нелегално преминал границата е нарушител на границата. А когато ти си беженец, имаш по самата конвенция за бежанците, Международната конвенция за бежанците, има си начин, по който ти можеш да поискаш този статут. Отиваш с документите си на граничния пункт и искаш разрешение да бъдеш приет. А какво се случва? На територията на България навлизат хиляди хора, млади,
които нямат никакви документи за самоличност, влизат нелегално, държат се агресивно, предявяват се възможни претенции. Тяхната амбиция е да продължат за Германия, за Холандия, за Франция. Тоест, това са хора, които искат да отидат на готово в едно уредено общество и да живеят от социалните придобивки, извоювани и отработени от другите. Така че тук не става въпрос за беженци. Аз разбирам беженец, човек, който бяга с децата си да се спаси от... да спаси живота си, да спаси достоинството си. И тези хора, те нямат претенции. Виждате тези млади, агресивни хора, включително в последния случай. 54 души афганистанци. Нито един няма документи за самоличност. И се завъртя един абсолютно излишен дебат от едни хора, които се чудят какви глупости да говорят, обвиняват полицая. Аз бих искал да поздравя този полицай и двамата негови колеги. Трима български полицаи спряха 54 души нелегално преминали границата. И тези хора, вместо да бъдат наградени и поощрени, част от политиците се опитаха да ги оплюват, за да си измият ръцете, да се харесат на чиновниците в Брюксел. Друго, което ми направи впечатление, представителя на комисарята на ООН за бежанците, българин, той се изказа като поторлак. Не може да продължаваме повече да изпращаме хора в международни институции, които като напуснат България с тлъсти заплати, които ние плащаме, държа да подчертая, защото членския внос в ООН го плаща държавата България. И този въпрос на господин си получава заплатата от нашите пари. Те се държат вече като международни чиновници и като ментори и са готови по всеки повод да оплюят България. Такъв друг случай с друга държава в Европа няма. Представител на Гърция или на Румъния или на Унгария, който е представител на държавата си в тази международна институция, да плюе страната си, такъв случай няма. Така че нека си направим сметка кого изпращаме и какво правят тези хората. Така че да се върнем на нелегалните мигранти. Не случайно ние настоявахме и по наше предложение на патриотите в парламента, настоявахме да се изгради оградата, за да се спре това нашествие на нелегално преминаващи хора. Защото тези хора буквално променят облика и на цяла Европа, и на България. България има демографска криза и нас не ни трябват десетки или стотици хиляди хора, изповедващи друга религия, живеещи по други културни и цивилизационни норми. Нас ни трябват хора, които ще се впишат в нашето общество, ще се интегрират в българското общество и ще бъдат полезни, а няма да чакат някой да ги храни. Няма да чакат нещо на готово. Така че без да отричаме факта, че има война в Близкия изток и в Сирия, и в Либия, и на други места, и има хора, които бягат от войната, 90% от хората, които нахлуват в Европа, не са беженци. И следователно трябва да бъдат спирани, респектирани и недопускани на европейска територия. Това означава и на българска територия. Българските полицаи ли трябва да стават жертва, бидейки охраняващи граница на Европейския съюз в един момент? Напротив, това казвам. Българските полицаи, тези, които да си свършиха работата, трябва да бъдат наградени. Защото това са хора, които са командировани от различни краища на България, далеч от своите семейства, живеят при примитивни условия в палатки или в изоставени такива стари мотели, далеч от семействата си, отишли са да пазят границата и българското общество им дължи благодарност. А българските политици им дължат подкрепа. За съжаление обаче министъра на вътрешните работи не е в час с проблемите. Още преди 6 месеца и предлагах какво да направи. Първо, за да не харчиме пари, 34 милиона лева харчи от държавния бюджет, за да бъдат командировани хора от Видин, от Враца, от Плевен и от други краища на България по границата. Могат да бъдат наети с договор бивши служители на армията, на полицията, които живеят в тези прегранични райони. И те да попълнят граничната полиция в този регион. Второ, армията трябва да си влезе в функциите. Военният министър няколко пъти обещава от наш натиск, но накрая не го изпълни. В момента на границата има около 120 човека военни, които между другото не участват в охраната на границата, подпомагат полицията с походни кухни, с обслужване на техниката и така нататък. Ами, според мен, логично и нормално е българската армия да се включи в охраната на българската граница. А защо политиците не го правят? Защо не го правят? Защото винаги върват след събитията. Нали, виждате изказванията и на българския президент, и на военния министър, и на други министри. Те чакат някой от Брюксел да им каже какво да правят. Но вие виждате, че всъщност самите европейски политици се провалиха в политиката си спрямо нелегалните имигранти.
основният виновник за да нахлуе тази огромна маса от над 1 милион вече нелегални имигранти от всякъде, от Афганистан, Пакистан, от Африка, от Близки изток, е изказването на германския канцлер Меркел. Тя каза, всички са добре дошли. Юрнаха са огромните тълпи и тя затвори границите. Така че европейските политици се провалиха. Те се провалиха въобще в политиката си на интеграция, в политиката си на това да привличат всевъзможни хора от всякъде по света, защото тези хора не се интегрират. Отидете във всяка европейска държава, дали ще е Белгия, Холандия или Германия или Франция, ще видите огромни квартали, огромни общности от мюсюлмани, които строят джами и не се съобразяват с местните правила и с местните традиции. Те не само, че идват и получават на готово социални привилегии, но на всичкото отгоре се опитват да налагат техния стил и начин на живот в Европа. Кой гарантира, че между тези над 1 милион души, които нахлуха в Европа само през последните няколко месеца, няма структури на терористични организации? От тези 1 милион, повечето от които идват без документи, как ги проверяваш? Така че европейските политици се провалиха. Следователно, българските политици трябва да се съобразяват с интересите на България, а не с това какво мисли един, втори или трети европейски чиновник. Така че, говорейки си по всички тези теми, нека да се върнем на местните избори и да призова всички жители на община Казанлък. Действително, без патриотизъм няма бъдеще. Затова моят апел към всички честни добри български патриоти е да подкрепят патриотите в община Казанлък с номер 22 в интегралната бюлетина.